Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани. В днешното видео ще ви покажа какво вкусно може да си приготвите от кайма за Коледа или Нова година. Една нестандартна и много вкусна рецепта. За тази вкусотия от кайма, тук съм си приготвила 800 грама смес от кайма между свинско и телешко. Сега ще я овкуса със сол. И черен пипер. Ако каймата не ви е отмеляно месото, най-вероятно е подправена, така че може да пропуснете чиста със солта. Ще добавя и едно яйце. Хубаво разбърквам каймата. Каймата вече съм готова, слагам я на страна. Вземам се с картофите. Тук съм си приготвила 3 картофа, които предварително вече съм обелила и измила. Както виждате, не са кой знае колко големи, по-манички са. Ако имате по-големи, може и два да сложите. Тези картофи ще ги рендосам. Сурови. Слагам си картофите в една купичка. Добавям черен пипер. И сол. Разбърквам ги, така че хубаво да се умешат с солта и с пипера. И слагам на страна. Тук съм си приготвила едно твърдо сварено яйце, което сега ще рендосам също. Към яйцето ще си прибавя 3 супени лъжици сметана за готвене. Разбърквам и слагам на страна. Заемам се с лука. 2 глави лук ще нарежа на дребно. Слагаме си тигана на котлона. Включвам си го. На по-умерена степен. Добавям олио. Добре да е намазнено дъното, така че да можем наистина добре да запържим лукът. Искам да получа хубав златист лук. И както моята баба винаги прави преди да запържи лука, ще добавя една щипка сол към лука. Ето как изглежда и готовия лук. Вижте колко приятен, хубав златист загар има. Картофите, които преди малко посолихме и сложихме черен пипер, са се пуснали вода, така че сега ще ги отседа от водата. Намазняваме си една малка тава. Хубаво с помощта на четка разнасям. Сега вече започвам да сглобявам и ястието. Каймата си разделям визуално на 6 парчета. Взимам си каймата. Като кюфте го правя и слагам в тавата. Така, общо 6 бройки ще имаме. Ето как изглеждат вече наредените кюфтенца от кайма. Сега върху кюфтетата ще сложа лукът, който запържих. След като си наредих лукът, сега ще нареда и картофите отгоре. Ето така разпределяме от картофа. Отгоре слагам яйцето с сметаната. Поръсвам отгоре с рендосан кашкавал. Го
Готовото ястие покривам с фолио. И слагам да се пече в сгрята фурна на 180 градуса на средно ниво, на включен горен и долен релтан за около 40 минути. Като след 300-та минута може да махнете фолиото и да го запечете само отгоре. Хубавото на тази рецепта е, че това може да го направите предния ден, преди Коледа или преди Нова година, а когато вече искате да го сервирате за вашето семейство, близки или приятели, просто махате фолиото и го запичате само отгоре и отдолу и така имате една заготовка, да се каже, за основно ястие. Наистина става много вкусно, така че опитайте. А сега да пека. Ако ви е допаднало моето интересно предложение за вкусна празнична вечеря, не забравяйте да оставите едно палче нагоре, да ми напишете коментар вие какво сте избрали да приготвите за Коледа или Нова година. А след малко ще видим и как се е получило. Това беше сега, скъпи приятели, от мен. Надявам се да ви е харесала рецептата и да си я приготвите. Целувам ви и ви прегръщам и ви очаквам в следващото видео. Чао за сега!